Бог не те е забравил. Дейвид Уилкерсън, 1 август 1979 година. Едно огнено послание гори в костите ми. Това е послание, което всеки християнин трябва да чуе, особено в нашето време на непреодолими изкушения и мъчителна болка. Посланието от Бог, което имам за вас е следното. Бог не те е забравил. Той знае точно къде се намираш, през какво преминаваш и наблюдава всяка крачка по пътя ти. Но ние сме точно като децата на Израел, които се съмняваха в ежедневната Божия грижа за тях, въпреки че пророци бяха пращани, за да им дадат чудесни обещания от небето. Божият народ седеше в тъмнина, гладен и жаден, молещ се за освобождение отеха. От Бог събираше в бутилка всяка тяхна сълза и чу плаче им и каза: Аз ще ви предпазя. Вече няма да гладувате и да изпитвате жажда. Ще се смиля над вас и ще ви заведа при извори от жива вода, защото Господ ще отеши народа си и ще се смили над всички онеправдани. Исая 49 Зарадва ли се Израел на тези обещания, изпратени директно от Божия трон? Престана ли Божия народ да се притеснява и започна ли да вярва на Господ, че ще ги избави? Повярваха ли у нези, които изпитваха болка и бяха объркани дори и една единствена дума от тези обещания? Не. Но Сион рече. Йова ме е оставил, и Господ ме е забравил. Исая 49:14. Това не бяха негодници или синове на дявола. Това бяха по-скоро у нези, които търсиха Господ, синовете на Авраам, у нези, които знаеха правда, в чието сърце беше Божия закон. Колко по-ясно трябва да предаде Словото си Бог на тези натливи невярващи деца. Бог беше много загрижен, защото те не разбираха, нито чуваха обещанията му почти можеш да усетиш Божията раздразнително спорицавайки неверието им. Аз, аз съм който ви утешавам. Кой си ти, да да се боиш от смъртен човек? А си е забравил Господа Създателя си, който разпростря небето и основа земята. И непрестанно всеки ден се боиш от яростта на притеснителя, като че се приготвяше да изтреби. Исая 51, 12, ние просто пренебрегваме Божиите обещания. Звучи ли ви всичко това някак познато? Ето ни днес. Деца на същия свят Бог, притежаващи същите славни обещания за отехата на святия дух. А всеки ден се страхуваме от тиранина. Знаем какво е обещал нашия Господ. Водителство, мир, подслон от буря, път там, където няма път, снабдяване на всяка нужда, изцерение на всяка болка. Вярваме ли нещо от това? или просто забравяме тези обещания и продължаваме по пътя притеснени и взимащи нещата в свои ръце. Страхувам се, че е така. И до един си приличаме. Стеснява се около врата ни. Ставаме самотни и депресирани. Падаме в изкушение и се отдаваме на поход. Правим големи грешки и живеем в вина и ужас. И през цялото това време решаваме да забравим всичко, което Бог ни е обещал. Забравяме, че служим на Бог, който положи самите основи на тази земя. Забравяме, че баща ни е могъщ и че всичко, което съществува, е създадено от него. Виждаме само нашите проблеми. Страховете ни не допускат видението за силата и славата му. Страхуваме се. Изпадаме в паника, задаваме въпроси, съмняваме се. В момент на нужда забравяме, че сме начертани над лънта му. Вместо това, както и децата на Израел, ние се страхуваме, че ще трябва да понесем всичко и да бъдем унищожени от врага колко трудно трябва да е за любящия ни баща да разбере, защо не му вярваме след като сме съкрушени и сме в нужда. Бог сигурно си мисли. Те не знаят ли, че съм ги врязал в дланите на ръцете си, че не би ги забравил в момент на нужда, както майка не би забравила сокалчето си. И въпреки, че майката може да забрави за детето си, аз не мога да забравя никое мое дете. Исая 49, 15, 16 Неверието е греха на християните. Отново и отново Бог ходеше при Израел, молещ за доверието им и упованието им по време на кризите. Затова, така казва Господ Йова, светият Израилев, чрез завръщане и почивка ще се избавите. В безмълвие и увереност ще бъде силата ви. Но вие не искахте това. Исаия 30.15 Бог им каза, не искахте да ви помогна и да ви водя. Не ме повикахте на помощ. Не се върнахте към мен за помощ и сила, когато наистина се нуждаехте от тях. Не приехте съвета ми и не изчакахте да работя, не изчакахте онова тихо слово за вас, което прошепва. Това е пътя, ходете по него. Не повярвахте, че силната ми ръка може да ви освободи, не призовахте името ми, за да си починете в сянката на дънта ми. Не, взехте нещата в свои ръце, зависехте от други, вярвахте в собствените си мисли, заченахте плява и изгоряхте в собствения си огън. Най-накрая Бог извика към Израел потърсете в книгата Господната, прочетете. Никой от тия не ще липсва. Укрепете немощните ръце и утвърдете от слабналите колена. Кажете на уния, които са с оплашено сърце, укрепете се, не бойте се. Ето вашия Бог. Възмездието ще дойде с Божие въздаяние. Той ще дойде и ще ви избави. И скръпи въздишане ще побягнат. Исая 34, 16, 35, 3, 10. Струва ми се, че дори новият завет отеква Божието недоволство от неверието. Но да проси с вяра, без да се съмнява ни най-малко, защото който се съмнява прилича на морски вълни, които се тласкат и блъскат от ветровете. Такъв човек да не мисли, че ще получи нещо от Господа, понеже е колеблив и непостоянен във всичките си пътища. Яков 1.6.8 Исус се притесняваше, че когато се завърне на земята няма да намери вяра. Той току-що беше завършил посланието за това колко сигурно Бог отговаря на молитви. Току-що беше обещал, че небесният ни отец бързо ще отдаде правото на своите избрани, които викат към него ден и нощ, ако и да се бави спрямо тях. На Исус сигурно му е било тежко да каже следното. Казвам ви, че ще им отдаде правото скоро. Обаче, когато дойде човешкият син, ще намери ли вяра на земята? Лука 18 от 7 до 8 започнали се да се съмняваме, че Бог все още отговаря на молитви. Може ли да е вярно, че продължава да ни боли, продължаваме да извършваме грехове, продължаваме да сме победени и да се проваляме просто защото всъщност не вярваме, че Бог ще отговаря на молитвите? Виновни ли сме и ние като децата на Израел за това, че си мислим, че Бог ни е изоставил и ни е предал на собствените ни методи и преценки? Наистина ли вярваме, че нашия Господ вярваше в думите си, когато каза, че Бог ще направи всичко точно на време в отговор на молитвата и вярата ни? Исус споменава, че повечето от нас, макар и призовани и избрани, няма да вярват в Него, когато Той се завърне. Някои Божии хора вече не му вярват. Те не вярват дълбоко в душите си, че молитвите им са от значение. Действат така, все едно са оставени сами на себе си. Вместо да се предадем на Господ в тихо доверие и почивка в обещанията Му, ние се опитваме да намерим разрешение на проблемите си. И когато балона ни се спука в лицето, ние се ядосваме на Бог. Наскоро разведена жена ми сподели. Тази вечер почти излязох да се усмъртя от пиене. Вече цяла година се моля моя съпруг да се върне, но вместо да се върне при мен, той се е хванал с друга жена. Бог не отговори на молитвата ми, така че си казах, че ще изляза и ще се напия за да види колко съм му ядосана. Колко жалко. Била е готова да си го изкара на Бог, защото не е отговорил на молитвата и по начина, по който тя иска и когато тя иска. Както и много други, които молят Бог за услуга, тя искала само едно нещо – облегчение за собствената и самота и облегчение на сексуалните и нужди. Тя не искала повече от Исус, повече свято си християнски характер. Не. Просто искала мъж до себе си. Веднага мога да кажа, че Бог няма да отговори на молитвите на тази жена. Тя не е била готова да приеме обратно съпруга си. Все още е била емоционален инвалид и е щяла да се провали и втория път. След което единственото, с което е щяла да остане, е още един провал, а отчаянието е щяло да се услужни. Бог не е забравил. Той всъщност е бил милостив към нея. Спасил е живота й, но тя не е могла да го разбере. Бъди честен. Вярата ти слабо ли е напоследък? Почти ли си се предал за определени неща, за които си се молил дълго време? Изморен ли си да чакаш? Махнал ли си примирено с ръце, като че искаш да кажеш «Просто не виждам начин да пробия. Не знам къде греша и защо молитвата ми остава без отговор. Очевидно Бог ми казва «Не». Ами какво да кажем за всички самотни хора по целия свят, които са разкъсвани в самотата си? Младите неумъжени, които прекарват месеци и дори години, молейки се за любящ партньор. Други биха били доволни, ако Бог отговореше на молитвите им и им дадеше просто приятел. Те плачат нощем. Телефона се превръща в живото спасяващо и когато нещата станат непоносими, те се обаждат на някого. Някой с когото просто да си поговорят мъничко. Отговаря ли се още Бог на този вид молитви? Сещате ли се? Старомодните християнски момичета, които все още се молят за християнски съпрузи, а момчетата за християнски съпруги. Може ли Бог чудотворно да прати в самотните животи приятели, партньори в отговор на молитвите и вярата им? Аз все още вярвам, че Бог работи по този начин. И все пак със сигурност знам, след като съм говорил с хиляди самотни хора, че малцина от тях вярват в Божиите обещания. Покажете ми самотно наранено Божие дете, което поставя характера и растежа пред останалите си нужди, и аз ще ви покажа такъв, който със сигурност ще се реализира. Вместо да се молят с вяра, вместо да четат Божието Слово и да стават по-силни, вместо да поверят бъдещето си в ръцете Му, повечето самотни хора гледат телевизия, четат жълти списания и затъпяват духовно. Вярата им е слаба, защото са духовни инвалиди. Те се молят само за кратко, въргалят се в самосъжаление и самообвинение. Те са спрели развитието си и не вярват, мислейки си, че Бог ги е изпрал от тълпата, за да ги третира зле. Бог не може да отговори на молитвите им. Защото те не са готови за приятелство и истинска любов. Биха опропастили всичко за нула време, защото недоверието в Бог винаги води до нестабилност в човешките взаимоотношения. На всички самотни хора казвам: Върнете се към тайната стаечка, върнете се към обикновената детинска вяра. Започнете да купнеете за Исус повече отколкото за приятел или партньор, и Бог според собственото си слово ще посрещне нуждата ви. Боже, помогни ми, или всичко да върви по дяволите. Почти навсякъде, където ходя, чувам християни, дори служители да ми казват, че нещо липсва в живота им. Мой приятел пастир се изрази така. Девит, придобивам глад за Бога, съкрушавам се в духа, плача и викам с часове, чувствам, че нещо в мен иска да се изрази, като че нещо да се роди. Искам повече от Бог и повече от живота, искам да бъда свят, искам да познавам Бог и да достигна до Него. Моля се онова, което чувствам да не се разсее, но да продължи да расте, докато не пробия. Но за нещастие след няколко седмици губя съкрушения си дух. Връщам се обратно при старите си страхове и суша. Приближавам се доста, но никога не достигам. Тогава си казвам. Какво стана? Това описва ли състоянието, в което сте? Чувствали ли сте, че точно пред портата, толкова близо, почти пробивате в живот на радост, вяра, отговорени молитви и победа? Има ли нещо у вас, което продължава да ви обвинява се едно, никога не правиш достатъчно за да угодиш на Бог? Мислите ли си понякога, аз просто нищо не правя, нищо не се получава, не раста, нямам истински прогрес? Аз съм на мнение, че точно под повърхността във всеки един от нас е тъй ужасяваща мисъл. О Боже, помогни ми или ще пратя всичко по дяволите. Никога не го казваме, но си го мислим. Боже, толкова съм слаб, толкова съм податлив към моя грях, толкова невеж относно победата над изкушението, толкова объркан относно молитвата и това как да победя дявола, че се страхувам, че ще направя нещо глупаво и ще съсипя всичко. Бог не е божествена енигма или гатанка. Какво означава, когато молитвите остават без отговор? Когато болката се задържи за дълго, когато настраданието му е позволено да продължи, а Бог изглежда не прави нищо да отговори на вярата ни – Бог често ни обича повече в такива моменти, отколкото когато и да било до сега. Словото казва: Бог наказва този, когато обича. Наказанието на любовта има предимство пред всеки акт на вяра, пред всяка молитва, пред всяко обещание. Онова, което аз виждам като болка в мен, може да е неговата любов към мен. Може да е нежната му ръка, която наплясква и ната и гордостта ми. Може би Бог ми казва: Обещах да се погрижа за всяка твоя нужда. Казах ти, че ще направя всичко, за което ме помолиш с вяра. Ти трябва да приемеш период от наказание. Това е единствения начин, по който мога да те направя опитен съд от любов. Можеш да се молиш да бъдеш освободен, но това само би забавило духовният ти растеж. Чрез това страдание ти ще се научиш на покорство, ако се покориш. Вярваме в вярата си. Ние наблягаме повече на силата на нашите молитви, отколкото на приемане на силата му в себе си. Искаме да разберем Бог. Така че да можем да го четем като книга. Не ни се иска да бъдем изненадани или объркани. И когато нещата се случат не според нашата представа за Бог, ние казваме: Това не може да е Бог. Това не е начина по който Той работи. Толкова сме заети да работим върху Бог, че забравяме, че Той работи върху нас. За това става дума в този живот. Бог работи в нас. Опитваш се да ни преправи в славни съдове. Толкова сме заети да се молим да променим нещата, че не остава малко време да позволим на молитвата да ни промени. Бог не ни е дал в ръцете молитвата и вярата, като че те са някакви тайни инструменти, с които избрана група експерти се опитват да измъкнат нещо от него. Бог каза, че е по-склонен да дава, отколкото ние сме склонни да получаваме. Защо използваме молитвата и вярата като ключове или инструменти да отключим нещо, което никога не е било заключено? Всичко е даром дадено. Всичко вече е изляно. Това е склад с отворени прозорци и врати, с баща, който вече ежедневно работи, даващ ни благата си. Когато Исус каза хлопайте и ще ви се отвори, Той говореше за Твоята врата, не за Неговата. Събори всичките си врати. Не се нуждаеш от ключ, за да влезеш в присъствието Му. Молитвата не е за Божия полза, а за наша. Вярата не е за Негова полза, а за наша. Бог не е някаква вечна божествена енигма. Той не се е обградил с гатанки, които хората да разгадаят, все едно мъдрият ще получи наградата. Толкова сме объркани относно молитвата и вярата. Имали сме дързостта да си помислим, че Бог ни е личният дух от бутилката, който изпълнява всяко желание? Мислим, че вярата е начин да притиснем Бог до стената чрез собствените му обещания? Мислим си, че Бог е доволен от усилията ни да го опрем до стената и да извикаме? Господи, не можеш да се отметнеш от обещанието си. Искам онова, което си обещал. Ти си вързан със Словото си. Трябва да го направиш или Словото ти не е истина. Поради това пропускаме истинския смисъл на молитвата и вярата. Виждаме Бог само като такъв, който дава, а ние сме получателите. Но молитвата и вярата са пътищата, чрез които ние почваме да даваме на Бог. Те трябва да се използват не като начини да получим нещо от Бог, но като начин да му дадем онези неща, които му се харесват. Нещо по-добро от отговорена молитва. Искаш обещанието или искаш онзи, който обеща? Искаш отговор на молитвите си или искаш този, който прави всичко за добро? Можеш ли да си представиш съпруга, която стои при съпруга си само заради благата, които получава? Тя се радва на престижа на уважавания си съпруг, използвайки безплатно името му, за да взема по-високо положение, наслаждава се на лукса, който той дава, постоянно харчи от кредитните му карти. Въпреки всичко, тя приема за даденост този, който я обича. Няма много време за него. Толкова е загрижена за собствените си удобства и удоволствия. Колко мислите ще отнеме на света да разбере, че тя използва съпруга си, че е по-заинтересована в това, което той дава, отколкото в самия него. Възлюбена Христова навесто, не е ли това начина по който ние се отнасяме към Господаря Си? Искаме да използваме кредитните му карти, докато ние не се интересуваме от любовта му. Всички обещания са ни дадени така, че да можем да сме съучастници в него. Той иска да вложи божествената природа от любов в нашите хилавите отца. Дали вярвам, че всички обещания ми принадлежат? Да. Дали вярвам, че Бог все още отговаря на молитви? Да. Дали вярвам, че той ще ме отеши, освободи и че ще ми даде нещата, от които се нуждая, за да бъда свободен и удовлетворен? Да. Но всичко, което Бог прави в мен и за мен, зависи от едно нещо. Трябва да вярвам, че той ме чува, когато го викам. Че той събира в бутилка всяка моя сълза. Че той е по-склонен да дава, отколкото аз да получавам че той е по-нетърпелив да отговори на всяка молитва, която ще ми помогне да бъда повече като него, че той никога не ще задържи нещо, от което се нуждая по-дълго, отколкото мога да издържа без него. Бог не ме е изоставил нито пък теб. Хиляди пъти не. Точно сега той ни чака да повярваме, че той прави всичко за добро. Така че спри да се опитваш да го проумееш. Спри да се притесняваш. Спри да се съмняваш в Господ. Отговора идва. Бог не е оглушал. Ще женеш в точното време, ако не отпаднеш.